Work best. Ау! Аз съм с Зентору, май се прецаках. Пусти някаква музика. Не, няма да пускам, защото това ще бъде за Ютуба. Така, свирките са на лице. Всичко окей, само да видим сега накъде. Мале, брутален старт. Точно напред е. Дай го направим, дай му! Ей! Сериозно ли, брат? Да го направим и последно място. Фак! Аз съм хитър обаче, ще мина от тук, защото идиоите минах от тук. Е, ама това беше много тъпо. Бега монстър е на първо място. Да, защото... Не. Не. Това ми е камерата. C900 270, аз 920 ми е в главата, защото искам да си я взимам и така. Не. Пиш, какво трябва да направим тука? Да фак! Какво трябва да направим тука, ама... Ако не ме беше бутнал това пич, аз чак да разбера... Мен, пази се! Просто се пазете, бичес! Айде, де! Еле, така няма да направим абсолютно нищо. Мръдни! Мерси. Ето, това е easy low ride. То това е easy low ride, просто разбивате ли. Това няма как да не го преб... А, ето го беге монстра, бе. Леле. А, мен, бутнахте, обаче не ми се получи. Бутнахте, обаче не ми се получи. Леле, та спалма. Добре, и аз няма съм първи, обаче и той няма да е първи. Леле, кълбенца, колкото щете. Колко чекпоинчета. Леле, малко са малко. Там в началото много ме прецака. Рампа. Правим ли я? Много ясно. Чайте да не бутна това. А така. Пазиме и стълбове и всичко. Ох, чайте. Ох, това не го видях, че е рампа, бе. Беше толкова ниско, че няма на къде. Space Power. О боже, този винишира. Леле, отлетях. Еми, трета позиция, няма как. Това в началото, мале как ме прецакам аз, но... Много тъпо, много тъпо. Просто тук вече мога да си правя каквото си искам. Мога да си дрифтвам. Мога да си правя каквото си искам. А чакайте, не чак толкова каквото си искам. Има тук един бичага, който... Даже двама. Финиширах без исках, исках назадна да зафиниширам, но се тая. О, тук има мега лоу райт. Това ми харесва. Беге монстър отново. До мене. Ле, стига да е нещо. Хиче ми върви днеска. Имам въпрос. Може ли да ти го да знам? Леле, хора, момент. Не мога да чета сега чата, че гледате какво става. О, фак. Че вече не съм върху себе си. Той е рост много лямпав. Дай, питай мен. Ох, чакай, че... Да, семен тази за състезанието. Вие сте по-важни от състезанието, но... Прочетах въпроса и там, което написа, ако беше въпроса, просто помниш ли ме? Мен не те помня! Така, с име в Twitch, аз даже имена не помня, пък да не говоря за име. Ей! Ужас. Играй с T20, не, мен не искам. Сега нататък ще се държа с вас по възможно най-добрия начин, така че... Споко, оле боже, фак. Питайте каквото искате, отговарям на всичко. Нали, без лични неща, моля ви. Просто чил аут и моля ти се, пич. Не.
116 вилъра хайп! Корях съм в CSGO. Преди малко отговорих, но пак ще кажа специално за тебе мен, Master Guardian 1. Леле, леле! Дабл пенетрейшън може би! Оу, оу. Не, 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 не. Леле, много тъпо паднах. Можех да го направя, може би. Пич, първо, не, не съм гей. Второ, меслатиница, моля. Но ме чудно защо много от вас задават такива безмислени въпроси, като ти гей ли си. Просто, какъв е смисъл да задавате този въпрос? Какво ви интересува дали някой е гей или не? Аз познавам хора, които са гелове и се държат съвсем нормално и никой няма да каже, че са гелове. Така че... Да фак, защо ви е нужда тази информация? Искам да си купя GTA, откъде мога да купя по-ефтино. Fast to play. А също вече е Kinguin. Сори за грешката. Виждаш горе в десния ъгъл, може да използваш и промокода, който ти дава 3% отстъпка, така че въвежда си кода в Rockstar и всичко ти е окей, мен. Нямаш грижи. 55 лева, максимално ефтина. Отговорих за състезанията с брат ми. Махни латиницата и нямам PlayStation 4, той просто ми беше даден да игра с него. Той не е мой. Не, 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 не. Пич. Мале, мале, моля ви се, моля ви се, моля ви се. Искам да го направя фак. Отпъя под, моля ви се. Добър вечер, беге маняк. Коста пич. Леле, някой ме го направи от първи път. И аз ще го направя, това съм го правил. Това съвсем вече е играно. Също може би не е играно, не знам. Не си спомням точно. Но това е изи. О, фак. А първа позиция. Позиция, ах, как я казах. Да, играли сме го. Оу, yeah, този гръмна пич. Така, първата позиция мисля, че ми е в кърпа вързана. Има само 20 чекпоинта. И найс. Айде, беге монстре. Аз този път извади късмет. Добър вечер, пич. Моля да се пиши на кирилица. Оу! Е, това не мога... И да искам, не мога да го подо... Леле, бързо, че някой го мина. Здрасти, Скорпио! Але, зентоното ми е рип просто. Примерно как да си купя GTA 5 без да използвам Steam? Еми, Fast to Play! До сега обяснявах. Не знам дали ти си също момче, което пита, но... Fast to Play G2A. Но Fast to Play мисля, че е по-добре.